да помислите за семейство, бе. Ти ще донеш на моите години, но аз ще ти отмъста. Тише, пази. Едно мой. Наред, Господи. Амо откъсаш отгоре от планината загина. От планиар, бе. Познавате кой съм аз, бе? Аз съм се взел живота за народа. Хилевски. Балада за огня. Тодор Жив. Сниманото. Ебаното. Къде ли? Живота аз изложих. В името на народа. Защо тия хора тук да спът на улицата за това, а другите на топло, а? Това ли е комунизма? Значи един за храни без хляб, а друг е с това. Или карат леки коли, а те тримата да снимаме теб. Чуваш ли? Откъде е бензина и нафтата, а тези хора да съдувате, аз снимам за народа. Как можете ви да карате те леки коли, а вие не можете ли да карате леки коли? Това ли е комунизма? Това ли е комунизма? Как може вие момчета са способни тук? Как? А вие да карате леки коли, а те момчета да съдуват тук ли? Това ли е комунизма? Нашата мамка ще вас. Те хора, за какво чакат тук, бе? Вие да лежите ли? Те първи, но не сторе. Дай бе вашата мамка, дай бе таман. А те хора, те момчета, не са ли способни да карат леки коли и така нататък? А? Мамка, те ви мръсна, дай бе. И тя си пуши цигари и няма. Моята мънка, няма подкатамена. Само падат лудите. Вашата мамка дева. Значи, тие са хора, а вие не сте хора.